Здравейте, аз съм Евелин, а вие гледате Cold Fashion TV. Намирам се на ежегодното бяло парти на Марина Диневи. Гледайте! Богдан Томов, здравейте, как се чувствате тази вечер? Здравейте, радвам се, че се виждаме тази вечер. Аз съм голям фен на вашата телевизия и се чувствам прекрасно, защото тук на Марина Диневи няма човек, който не се чувства по-синен, по-мощен, по-красив. Много се радвам. Разкажете ни малко повече за бялото парти, защото, както сам споменахте, вие го водите още от началото. Ами, какво да ви кажа, всъщност аз съм... Ние сме приятели с братя Диневи преди да станат братя Диневи. Тоест, когато бяха едни прекрасни момчета от Свети Влас, от тогава сме приятели. После те успяха страхотно в бизнеса си. Знаете ли какво ми харесва? Че ние се познаваме от 86-та година. Значи, представете си, значи тогава беше абитуриент завършил току-що. И всъщност те не се промениха. От тогава останаха тези земни, нормални, истински българи. И заради това, може би, тук Марина Диневи има този дух, който е възрожденския, на хора, които са вложили цялата си душа и сърце в просперитета на своето родно място. Ако всички българи, които успеят в бизнеса, станат по-заможни, направят така за техните родни места, България ще стане една просперираща страна. Това, което искаме всички да стане. Как се чувствате тази вечер? Бяхте наистина страхотни. Тази вечер беше невероятна. Това бяло парти на братя Диневи беше страхотно. Радвам се, че бяхме част от него и зарадвахме публиката с нашето присъствие. А публиката реагира страхотно на вас, на вашите изпълнения. Как се чувствате, когато публиката реагира точно по този начин? Това е най-хубавото чувство, което е неописуемо. Затова сме изпълнители. То ни захранва емоционално. Просто когато пращаме енергия и получаваме същата енергия обратно от публиката, чувството е неописуемо. Чувствай ме, ти лъжи всичко, лъжи ми на мен.